Има ли ги? За баба пита. Кога баба е? Моята майка. Жива е? Жива е. Моите баби и дедо са до него. Знам да е. Прабаба и прадедо са. За баба пита. Млечна баница иска. Господи, шо благодаря. Кама им за деймите. Как се казва? Десислав. Десислав има викате. Десислав викате, я го десе. Учено е за тази велика дете. Денек има викате. Тук е на челцето. А! Очо! Удрял се е в стена. Първи клас е. Беше пети. Първи посад. За кой ден това чудо са? Неделя вечерта на рождения му ден. Вторник беше бележен язък. Кой го те фага това чудо? Ни един Емил се казва, 30 годишен. И как детето кака? Не беше качено колата? Не, не, на улицата. На тротуара. Вие знаете ли детето и сърца пред колата? Нищо не знаем. Така е, брат, че я го я. Их, бре! Их, това, бре! И кога това чудо се наскоро е? Не, преди една година, миналата година. Не, скоро е? Една година. Не го изгоре! Погребахте го? Да, да, погребахте. Така и трябваше. А Васил кой е? Васил е братовчет, мой братовчет. Жив? Жив е, да. Питай за него. Иска баня. На кой дете са дрехите? На никой. Падам за дека е. С него са повечето. Повечето са с него. Торите? Да. А защо шапка има, нема? Служихме, има и шапка. Стьорска шапка. А така, ма до него. До него. До него. До него с козирка и нема. Да. Я до него, а я до него. До него. Пита за рана ли е рапка ли? Ради братчета ли? Да. За него пита. Какво прави? Десети клас е, девети. Девети клас е. Що работиш е мържен? В банката, касиер. Ах, пусти, добри, добри гора. На никой лоша не са наприли. На никой не са отходили. Никой не са им десали. Нито децата вяте лоша. Детето, защо преобразата се качи на тротуара? Не знам. На тротуара ли го това? Под нас е и не знам. Точно под нас на улицата стана. Докато отидем вече, го беше ударил. Прочка ли има ръце, защо държа? Топка. Топка, я ги държа топката. Не, не как говориш о детето. Като момичка облучи. Много е. Много е хубаво. Обички, дълчички, и дрешките, и костюмчета. За морето питам. Идите на морето? Не, от как сте на така мисли? На морето не си, за морето питам. За татко му пита. За колата пита. Имате ли кола? Имам, да. Твоя е? Да. Има дефект колата. Колата ти има дефект. Има, да. Аз не малай. Колата има. Кой е Стоян? Чичо ми. Омрел. Омрел е. Я го е на читката и он застана. 20 години как е. Мари, я го дойде. Вика, и аз съм тук. И детето е при нас. И аз дойде тук. И Илия е при нас. Знам ли кой е Илия? Юг. Него е Илия. Стар омрел. Ей, Боже. А Райна кое е? Баба ми. Дека е? Там е починала. Яй га! Ах, мори се, съм толкова ясно да се кажува. Това толкова да се права, толкова да се не видна. Ти какво сон ти се съни, ти какво чудо те намери, ти какво снег да се заснежи. От Бога е, Боже, гроба напили го? Да. Кога? Още миналата година, октомври. Три месеца. И вас за трите ли? Служихме две вази. Ама запечатани? Да. За цементирани? Цементирани. А, така.
не за цементирни. На кой го даде тази чаршав? Те чаршав държа детето родете. Чаршав даде ли? Не съм давал. Покривка? Не. Ти купеш, ти дадеш една черква. На коя до вас? Ти отдеш от Перник? От Перник, да. Черка има, ти купиш бела черква, бела покривка. Тя подаря, че запариш ти свещи, детето държа. Нищо не плачеш. Като стане година и половина, искам пара да... На година и половина. Ти имат дете, ти имат... Айде сестра да наплачеш. Ой, Жоро, дигни тази четка. Че си имам ли? Ти имаш, ще те дай, Господ. Ей, Боже, Боже. Ей, Господи. Леле, Боже, Боже. Леле, Боже, Боже. Къде си? От Пазарчик. Хайде да шадите. За мъжа ми, за катастрофата, да ви дадам. И циганка ли? Да. И шо ма на мъжата? Катастрофа направи, да видим дали ще има съд. И за шо ме като съд? Кого те па? Двама от тръпа. И как така дома да отепа? Не така, но... И кой живе, ро? Мъжа ми. Това е кога ги изсъпа? Преди две години. И съд не е затворен още? Не. И как го обжалвате? Нищо, още не се го извикали. Се го извика, че леже, но не е му страшно. Ще леже? Ще леже на малко, нищо няма. Как ще слежа? Как ще ден? Айде пойдем. Мерси. Мера мозъка ми, като пияно от глина и ретия. Еле, нямам душа вече, Господ. Мали какъв хубав ша... Сърънде, бе. Колко ли срова, Боже? Леванге, обещах им на майстор, че ще оправят градинката от моите ръки, ще им ведеш ти, не? От домашната. Кога бе, утре? Утре, като дойдат на работа. Утре, да. Ден го утре.
на майсторството? Не знам, от ангелите. От ангел обещаване съм, трябва да има. И да, грозове. Грозове. И отмери, че има едно, две. Добре, благодаря. Хайде, мерси. Тя дадам, тя дадам. От няма да дадам. Аз че си имам да дадам. От една кокошка. Я държам така пръста, да ам! Я сол! И кажа, пътела, пътела и по сакъра. Нека. Мора, слушай, от 41 година, от 6 април гледам до сега. Мъж коровар нигде не биде. А жена сека втора Русия. Благо беше много гаранче. Пусти мака, пожени. Как не му да го минавам, стига бе на тези години. Всякото срал на вратата и вика, Ванде, тя полудея мъдре, като бегат на положена, като им запукава ушите. Та там бе в разраста, е там е, ушите. Главата е ушите каза. Ето. Главата е ушите към я пука, тук и ще полудявам. Те Никола Минков, той от държат Елена. Като уйде ли да питат, кажал ти там докторта. Тай беше опетен, доктор Елена били. Що се пожал тази ванят? Кой те отвориш? Нема отвориш. Ден казва, ей, той Никола Минков го прати да се чрез 6 месеца. Хем да дошъл да. Питам дошъл. И викам го и прегледам го и вика. И ти подай готов, режам. А върм го така висе, черен като дърво и почернел и рак та рак. А како до края премена и ти беше. И кмето, и кмето. Това казвам аз случай. Ай кмето, аз викам, от не умреш от ти. Ако умреш, ще умра. Ще не ли българите? Па я си към, от не умреш. Ако умреш, ще умра. Па ти любих. Ним така, баба, ним го лъжи, го плаши. Ни го носим да му даш кораж, ти му взимиш, ще го има. Нека умре. Ако умреш, ще умра. Уйде си, видели неделю да доктор. Мина за 4 месеца, метам двора. Ден ми го добро утро. Кой сте? Той ще ми пожела да умрам. Осел сал. Шо бре? Я вика носа ми съсвитало по мене. И той деде коло.
И кода дойде, и кода дойде. Той ще е оператора. Той е... Той го бира Минков. Минков го бира. Аз мама Минков път на време за жена. Викам, дека да е Минков бе? Нема го, нема го, е дел депутат. Той бъде злак. Път на време я да кида, они жена ме и черка ме. Кора ти полдене бе? Защо да полдам? Дека беше кора ти да са? Депутат, а влиза на 60 години човек, ти си имаш жар от Бога, бе, ти да съвсяваш майгините синове, майгините рожби, бе, що те да депутат ти, бе. Още соцер грешка по жена, ма. Е, защо па моят мъж да е грозен? Грозен и будала е. Диде он да съм депутат, ай пусите пари. Оти па си ти имат по един гъс и по една уста. Оти си ти искат много пари. Зависо, зависо! Види са една хубава къща, като погледна, е, хубава. Като погледна хубаво цвете, колко е хубаво. Цвета ти саново, ти чувствително. Отложи очи. Къща така ти влезе ден дявол. Кара цвете, подсъздава се. Все е дявол това. Това е всичката зина на човекова. Че кара не очи. Може и мне да зърви, не дявол. Редко се. Имаше жичите, със са чирчам. Займи така, собората искава така, чукна да падне. Да, да. Айде да чукна да падне. Чукна, чукна да падне. А, така. Канде им ще имам собор. Зърна. Що жири? Те жири всичко. Ето и тук жири ти изхвърлите. Да, да. А така, и нова пръст. И така четвърта, и водичка. Кой дойде царо? 41 година, 24 май. До Караго Сърмжанка. Ние са толкова бедни, в една сета маленка къщичка, двете седем за слюба. А, викам, там ми кажа от Бонка, а той даде цивилен. Викам, ти ще работиш? Вика работа. А, на теб ти ти взема царството. Пак те набудат у шлюбка, орехо. Защо? И ми така, е модната разцървена на кревата, на детето и на вратата. Защо цървена? Ими цървена, ама ти кажи от цървена, ама ти кажи за бълшиките, ама ако дадат бълшиките, те поручат за колят. Нека им за каха, нека им за колят, викам цървена. Искара от джеба, искара една картичка, викам на тая картичка. Като дош се особи, само да му борит, сам я с особи. Само да му борит, цар Борис. И после 41 година, 43-та, на 28 умре. Отъпали го, отрубили го, отудрили си, умре, умре си. Сега, като те канам на огоре, аз трябва да канам си на обо тук да дойде. Лепо. А, не, не. Симеон ще дойде тук. Да дойде, Боже. Що ще стане? Що свеждал? И царо човек като... Айде де! Е, сега. Не са вълците, айде де! И защо да се боли? Царо човек. Другият че? Я? Как отиха другите?
Тренче. Ама там. Там. А тук да дойде? Е, майка ми, срам, къде ми едем кания? Дедам или в Риотския манастир, или в Дупница. Не Риотския манастир, или в Дупница. Аз имам къща тук. Така, кой искате да... Аз ти дам чодам по градовета, като кучка че ме бълз. Сам ме вика Желя. Дойде човек, най-главно. Викам, каже му, аз си имам къща. Аз със здравата не съм добре. И не одам, когато биде, са не иде при Желя. Ако му някому нужда, мен ще дойдем питам. Ако не, няма нужда от мен, и аз от него. Я читам, аз вържира се. Нека си имам голям човек. Ако си, но цара човек да си направи, на никога да му даде една пока на заповеди и на, два, на 14-ти осе ще биде на църквата. Не, нали ще дойде Боже? Ще дойдат ли вани, шо ги поканеш? Аха, ще дойде цар. Ти си луда. И утро това, че има ладици, че има попове и че всички че бил за алтара, че гледат. Че кажа се, какви пари на тези години има, какви пари пускайте. Стотинка, 10 стотинки, 5 стотинки на тези години. Да. И после като кажа ладиката, запечатава го вече, айде вонка. Жена вече не напуска. Жена само битка може да подстрижат. Като се тъга в ладицата и да влезе. Да влезе в... Да влезе в ладицата. Чиста си жена, да, няма си мъж, няма си мистерация. Така измъчена жена може за витка, за други не, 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 не. Млади жени не пускат на това. Еде, Боже, де... Але, Ваньке? Ти ни кажуваше от така се издигала ветрушката, като ветрушката като е издигала, дектава са биле, жени са субави, цървени коси са мовили. Е, ти са самовили, ти са нечисти, ти са... Всекъде има, нема чешепесних. Виж, никой не вижда, добиците, магарто, кого да ода по пътя, е, страна се покрепя. Чуш добре, оди тук да буташ. По края магарта, че мина това мърси, ще тръгна пак. Он ги вижда. Магарта вижда, воло вижда, кучето вижда, овците виждат. Да. Воло всичко вижда. Ти ги вижда? Боже, Боже, Боже. Боже, Боже, Боже. Хората са ми като Иване. Напротив. Ай, Боже, Боже. Знаеш, бери си всички кичи. Сега прегнете си. Няма ли си цедно. Нищо с нас не днесвам като море. Всичко тук чувствам. Де се робот? А, повече измъчена? А вие на вас и грижите само домашните грижи, а на мене и световните. А-а-а. Thank you.
Тръса днес го видях Божа тура. Така беше. На малко кима. Аз съм викам, защо кима бе, я иконата. Ето иконата, изкара ми погледнал. Не, обаво. И той вика. Изправя се. Ето защо така го изкривя? Какви бяха майките и бащата и лелеванки? Не помня. Аз майка не знам, що е. Защо бе лелеванки? Малка съм знал сирача. Аз не знам майка. Била голяма мъка. Е, мъка, ама не знам. После баба ме е взела, татко па ме е взела от бабата. После баба ми е на 7 години, 8 дал ми е пансиона в Белград. После взема... А за пансиона да ни разкажеш малко? Е, пансиона това. Учих после от 5 голяма момиче, пойдех взема и учих 5 години Брайлово. Не да виждаш с очите, с сърцето. Лелеванге, а как стана това с там, дето те отвя вятъра голямия? Иде ме, дигна ме, моята братетка Ванад Магарто. И аз мисля, аз се знам и към рай сари, ама много болел от магари. А по мен към дигна, аз също не знам. То после тета и, стар свещеник, терът му от дел на дел, да съм врели в водата, едно овчарче кажа, е, дека и чембера, там една момичка падна, а мочите и течат кръв и дете. Това е години, това е, като ми напомнаш, на нова ми раната ми се разработва. Аз искам да кажам всичко, което не ми не боли. Не има иди са това. Гледането така. Седам на двора, не на двора, едно тренче така, ниска къщичка. И две ден вика, познаваш ли? Не те познавам. Аз съм Светиян за Турца. Той е Светец. Викам, шо? Утре че има война, вика. Кой е жив, кой е мъртв, ти кажам, че гледаш на свеж. На майка ме се съдържа, така, така. Айде! Имаш една луда само да че полдеш! Как така? Ама така ми лежа, Брелев. Айде, кажат се! И това са то. Към 4 часа. Ле-ле! Не се съм срумица. Удара фане. Пукат. Вода за цата напълни се сека. Той ще деде, ще ми кажа, аз съм за този ситуан, па дойде. Па ми кажа. И на една комшика си ги няма жа. Сите деде, няко няма. Па тази жена имам 4 деца. Плача на ръча мърдово. Бачи се ми да го няма. Четен ден се жена и рано. Не ли може вода? Винки се дадат вечер от 12. Ти не ме лъжи? Не те лъжа. Кой ти кажа? Замълчах, тази бих, той сам кой ти кажа, Господ ти кажа. Ойде се чекал до 12-та, не мога. 12-15 чека на тата. Ото ми любо да влезам, да си да ми даш на такви потуро бул селски, за да мина, че го вземам това дирванците, пленни. И на тази два дена загина комшията. Плача, така жала жената. Дейте ме, живи, кажа, дейка. Я е майката и да баба Дора. Кажи, Моника, съм дега, е бача Ивана. А, дега съм аз. Кажи, тъй бе, Господ, те научи, каже, иди, иди, аз казах. И това се свърши. Се диде, Ивана, питат, къде беше? На че били. Нас Ванди ни кажа. Къде знае Ванди? Не знам. И после друг ден си кина голем човек на едни там матиндици. И от тогава до сега те и ладници на главата. Ето това. Моето гледа. Аз съм закрил тавано. Се скрил тавано цял ден, че седам и гладна и жадна, само да не накара да гледам. Сана като самка да ме вденеш. Това не е лесно. Колко съм припитала, колко съм изпитала, колко мъки. Ако деде мъжа ми да гледам за брат ми, вика,
и към дека, я мъжът ида. Ах, моя мъж, я мъжът ида. Там има нови жрачи неща. Тие не са говорни, тие там древе романа са напишат. Но нищо, кажете ми сега, мъките ти имате край. Чипровската група за стари градски песни от сърце поздравяваме Леля Ванга с пожелание за много, много здраве. Да е жива и здрава дълги години и да помага на хората. Все така. Овеки, може? За мен е злато и е Бог на земята и на небето. Защо? Защо и аз работя с голема сила. Да. Тя знае ли тайната, голямата тайна? Със сигурност. А иначе като човек как е така, като общо? Много добра. И носе ти е утрила сълзите от очите. Аз съм от Кюстендил. Кой да запишате? Ами, записахме януари месец. Кой? Иван. Кой Иван? Иван Илиев. Ха-ха! На белите акации не ще за
тъга, откъде ха се навръл един конец. Това беше Бъркиджума в Гърция. И аз и Лелядана Лангараковица. Лелядана с хинем са ластика. Вика, че вземем от жената, защото така е тук, от конците. От основа, не, от бутъка, от софалката, че връзваме връзаха. Там на му църквата не е пуща. Вика, не. Вика ми вътре от душата, не. Ти крадеш. Що съм открадила аз? Ти крадеш, не може. Лелядана вика, ай мърчат. Не им пуша мрежда, не ми иска крадам. Ай Боже, аз че не се замолям на тази църква. Що крадеш ти? И ми соча с пръста на гад. Конец. И аз си кажа така, така. Отбърза го на приви, пак конец, видя върза го на сапалката и влизах. Рожен беше. Дойде, вика, дойде и патриарка, сите бяха родици. И дойде до мене, целувам ръка, викам, благослови ме. Църквата оттам и конта, вика, от манасира до вътре. Они те благослови? Ама! Намери кой? Благослови ме! Вика, они те благослова. И после сите ме ръкова и кажа, много са лет. И своя една песна, видя до вечерата. Ягнето, яз и Витка, нарожен, яз и Витка и цена, та цеца седеме. Едно ягне бле, та бле. Дегато ягне бле, Круме, и он го слуша, вика на Баиро. Не бре човек, тука и добре. Не, нема тука, нема тука. Дойде пред нас. И Крумкото чу, но потам за ногите легна. А за разкъде се нам, бе. Не е ягна, море, не е ягна, море, не е ягна. Видението. И той сега дойде и буцаме. Аз сега ни звера малко круши. 10 000 ти купам дома, не ме проши сега. За круши! Крум го срак и Витка вика, прекраси се на жената и та се прекраси и се седе ягнето и като влееше, излете от десия манастир. И тогава че се кажа, са нарожен, че заколям корван. Това беше за Париж, събрава ми така грелба тогава. Много молих, дори и вдих и то държи в молих. Вика то да тя мине, вика като от чужда име. И как чужда им тя мине да ми в Париж, като швилянка? Не, искам, на име си искам. И не ме постане, дед седам на салона. Идва един дух и вига, аз съм майка ти. Аз съм Варонка, вига, аз съм майка ти. Аз имам две дещери и двата залюби се. Пойде в морето да бица. Тебе те изгубих, сега те найде. И да му кажа нещо. Що ти кажа, вига? Няма да кажа. Ще дойде ден, вика,
че им жена здание. И сега че и говоря, вече не бъдем назад е църквата. Иде ли? Вечно време на тя говоря, я съм баронка. И ще баронки бе сиди? Не, не, баронка, кой е държавата? Египет, Египет. Египет? Египет. Баронка. Е, как видите, помирали са египтяни, са жоса. Египтяни. Египтяни. И как там, мене, как ми е, колко да я съм природа на той свет сега? Кажи на кой свет, колко път съм природа, жена майка ми, най-първата майка баронка. А после? Най-първата трябва да е баронка. Кой море? Баронка. Дай на мене! Дай на мене! Кой е? И шо? Защо питаш? Шо? Какво? Защото донесеш тази това работа, бе. Ако тази ваша работа, сега да просим от хората, защото донесат. Що? Ими тази това работа. Айде. Боже. Некой е Георгиев, що донесам и кого донесам. Но що знам, я ще донес, че си имаш от сърце, че даваш. Аз ще търм погода, ще кърнес. Не може да не се да работя. Така ми да работя, работя дълги и широки. За мен това трябва аз да дам на книга да напишат, да прочеташ, да тога и главата да се свърте. Това като умре, мъжа ми, аз съм сама. Отиде го само ков. Молих сестрите да ме вземат да си останам като лидерка. Кажаха, ние те обичаме и те искаме, не те искаме за народа. Не ми иска. Уйде го върчеш. Бота в градско. Там има лидерски манасир. Молиги. Кажаха, трябва да не дай пушки и пистоли, да те макорта те си при нас. Уйде го в... Оф, тъде, къде беше, тук къде на манасир, и там съм молих, и там не ми искат. И накрая ми вика един глас, иди напред на малка кашурка на рубата и си седни там, и там че си спокойно, ама спокойно си. И дойдех, молих войните, напред на саечка 2 на 2, и седнах, и тол години, сега съм седнала 20 години. И тогава се че отдели местото. Една църква са Тамина, друга църква са Светпанталей, друга църква са Богородица, а тук са Петка. А жива са Петка. Да. Жива е. Не ли ти я чувстваш? Кажи си ти. Жива е. Да. Са Петка жива. Като дойде, виждава слабичка, тънгичка, вито в черно и босичка. Оти боса, защо трябва да срада тия крака на тази земя. Босичка. Виждам го и иде. И кажа, она и затова е та черка. Съдим всякът се освете, мене ми е срай да нападам в транс утре, ако влезам. Ако паднам да почнем да говоря, тогава никой не искам да има. Тогава искам никой, но никой нямам доверие аз.
Ако падна аз от черката от раз, свърши. Вечер на чим ли чета так вечер? Ще зависи. Трябва да се уточнят някои работи. Иначе, ако не се уточнят по каноните не бъде всичко, ние не можем да дойдем. Цивил не може да дойдат, всеки може да дойде, но каноничен нито свещеник, нито владика, нито никой. Да не ли ти направите? Те са направени... Трябва вече. Та ни владика да дойде, та ни само масрав и грижи и на толкова хора да кажи, сега нема. Айде, де! Де, де! О петък на 14-ти църквата ке се освете. Ще има кусурче да правя после. Една е църквата, не може да се дели. И ако се чувства тя член на църквата, каквато си е... Късна ти за думите, късно е! Два дена имаше! Говорим... Понеделник и вторник е! Късно за думите! Ние тогава говорим... Ама тогава! И сега ни е късно! Ти кога дойде в първ път на мене, ще кажа! Та църква не е добра, така онока! Аз само си кажа, хах, тъй владика, защо така кажа? Ти трябва да кажа. Има кусурки се прави. Да. От Бога напред, хубаво е местото, света е местото, това место тук. Младежи са умрели тук, милиони! И за тази църква си хубаво. Ти ще кажа, нищо, аз съм замълчах. Късно е вече да говорим. Не, нещата трябва да се изяснят. Боже, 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 ти си владика. Ти си свършил много нещо. На тебе Библията и Евангелието, ръцете. Ти че знаеш, ще малко ден устана, че седнеме, тя осветиме, тя благословиме и че видим после пазар, че туриме, свещеник, че туриме, жена, че туриме. Ке се лафаме с тебе, ке се звериме как ще среба. А не така. Еванге, прощавай, това трябва предварително. Но за разлика от вас, каноните ги знаеме. След това... Трябва да си от помък помек и от чечер по-благ. Ти си владика. Ти трябва да видиш от помък помек, от мед по-благ и от чечер. И беззаконието, когато се върши, така ли пак? Аз не съм тенашна.
Вие сте владика, бе. Ти си взел, взел. Финото на... Към Бога. Кам го от тебе, финото? И аз съм дърза, както казвате, но аз спрямо нея не съм дърза, а спрямо вас, които сте около нея, които и бъркате акъла. Кой ми бърка акъла? Тези, които са около тебе, които ти дават разни съвети. Ми ти около тебе има хора, че ти бъркат акъла. Но аз гледам каноните. Ими на тебе ти бъркат акъла, бе. Как не бърка? Всичко не си направо. Аз съм дал клетвата пред Бога. Ами си да дам пред Бога клетвата. Акъл ми бърка, да? Как? Бре! Кой ми бърка коло? Трябва ли да има? Вижте, на мене ми е... Слушай на уфета да дойдеш да осветеш. Видя, че имам по 300 души на ден. Да. Та на попа, алилуя! Айде, а на мене в мозъко 300 души има на ден. А тази души, читайки от първочерката, хоче да от при мене. А там ти трябва свещеник. Да. Ето, това е. А кой свещеник е? Добре. Кажи кой? Вас към, как ти иде? Ще се уточним за това нещо. Айде, че купи кола вие. За другото, което е. Не, патриархата ги купи кола. А, майка му, сара. Пак ще ви кажа, че не са толкова прости. Ти да станеш в облак. Не са толкова прости нещата. Защото... Ние съм прости, си да еден до еден, си цвен на... От смокър чора ние подарени. Ние сме прости, ние сме временни. Не са временни. Аз съм за това нищо не от нас, всичко тук ще остане. Идват. И при тебе. От вас идва, алилуя, на книга пишено. Как е? От 41 година, от 6 април до днес гледам аз. Не е вчера. 41 година на 6 април. На 24 април, на 24 май дойде цар Борис. От тогава гледам толкова години. И дядо Владика, в този храм след тези пари, измъчени пари от 41 година. Ти са тук. Слепите пари, с парите на... Всичко е тук. Вместо да плачката ви да та църква, сите да мочат да направят ударно парно, да кажа си дина тук застайно, от тая река, от тая речище, от тия течни времена, на тия времена, ти че ми кажуш, тинтри минтри. А ти да станеш мек, ако сакаш родиката си. Църквата ще работи ден и нощ. Да, те не са градските църкви. Завтра я заключа. От 4 сата отворя. Той ти е отворно цял ден. Да. И ние мислиме, кой да туриме, как да туриме, как да се нареде, как да е. Той били, тук ми кажа, ми то заеде, ми кажа, не той бе. Да. Не го бил той позад, че ти знаеш. Да. Други туриме, други туриме, други туриме. За честна жена, да турим от църква, да турим Витка. Витка, честна жена. Остича девица. Левче не открадава. Нищо, може си бибовичка, може не умее всичко, али душата е честна. Аз искам она да е и на свещите, и на парите, и на гасеното, на всичкото, и да има дама пазаче. В гръцките манастири, у руските манастири, румънските, навсякъде, където е по Палестина, има неща, които, където да отидете, са еднакви на местата поставени. Защо? Защото Исус Христос е същия вчера, днес и вовеки. Ами защо Христос изгъне свещениците от църквата? А, и кажа, домът на баща ми не е търговски дом. Защо ги изгони? Защото... А, не ли са свещеници? Сите ги изгони от черта и вика, той дом на баща ми не е пазар. Да продаваш олови и голубе. Айде, вонка! Защо ги изгони? И попови, и владици, и патрици изгони сите. И пасил с една дом на Господ.
ти кажа каноните грани. Айде, оди там, мите, видете, що треба. Айде, искам, искам да легнам. Айде вече. Айде, искам да легнам. Айде. Де. Та първо Яниче плаче, аз кажах. Идете каноните, маноните. Не, бахай, че сега не се прави за поповия за хората. Това не можаха да го разбират. Това не можаха да го разбират. Еми, как те не мога. Ние го разбрахме, те не можаха. Един от еврейските законоучители, когато след възкресението на Исуса Христа подгонили апостолите и в Синедриона ги викали и ги били, той се изправи и им каза: оставете ги тези човеци. Защото ако делото е Божие, каквото и да правите, то ще остане. Ако е човешко, колкото и да се стараят да го запазят, то ще се разруши. И тук за мен като духовник е, нали, тънкият момент и тънката нишка. Ако този храм стане причина да се погуби душата на Леля Ванги, по-добре да го няма. Не бил нищо си тин. Еди, оне е нещо, сали. Оне е нещо. Де. Айде ти ще одиш ли? Ще тръгвам, да, сигурно. Както да се починиш. Айде, починай си тук, спокойно. Ще дойде още до вечера. Айде, до вечера ще дойде. Пусни ли радиото, малко? Радиото, сега ще го пусне. Не, там. А, добре. Там. Погнеме така само ногите. А така, там, сега. Съседино, айде сега. Айде сега, довиждане. Айде, приятна почивка и не се тормози. Айде, сега ще затворя всичко. Маскари, не маскарите. Не му остават. Не ми плаче сърцето.
Рабината Божа Александра в името на Отца и Сина и Светаго Духа. Амин. Прощава се рабината Божа Александра в името на Отца и Сина и Светаго Духа. Амин. Отрече ли се от Сатаната? Духни и плюни на тях. Съчетаваш ли се с Христа? Съчетавам се. Съчетай ли се с Христа? Съчетай се. И вярваш ли в Него? Вярвам в Него, като царе Бог. Кръщава се рабът Божий Димитър в името на Отца и Сина и Светаго Духа. Амин. Кръщава се рабът Божий Димитър в името на Отца и Сина и Светаго Духа. Амин. Александър! Постри да се рабинята Божия Александра, в името на Отца.
са. Всички сме с теб. Всички. Заедно вярче, да си идам доле, даде за яда, даде за яраз, даде за жилдинството. Hey. Hey, Allah. She does. Bye, Allah, there.